От октомври не е в сила зелената зона в Бургас. Жителите на морския град вече спокойно могат да паркират автомобилите си в района на Приморски парк, без да плащат такса престой. Системата за платено паркиране около морската градина в Бургас бе въведена за месеците от май до септември включително. Зелените линии задължаваха шофьорите от 11 до 20 часа всеки делничен ден да заплатят цената от 1 лев за час престой в района. През лятото обаче бургазлиите, живеещи около морската градина, трудно намираха места за паркиране заради туристическия поток. И това нормално ли според тебе да дойдеш на плажа и зелена зона? И може да остане само 3 часа. Това не е нормално за мен. Предвижда се и разширение даже на зелената зона до година. Не е правилно това. Ми няма смисъл, когато тази зелена зона, това е безсмислено. Хората идват на плаща, такова пък трябва да не стоят, че си плащат за чадъри и такива работи, ми да плащате за паркиране. В събота и неделя мисля, че няма никакво основание да бъде безплатно, да трябва да бъде безплатно, защото морето е общо за Бургазли, общо е за цялата страна, поне почините дни да бъде както е и синята зона в града. Зелената зона ще бъде възобновена още на 2 май 2019 година. От другата седмица ще станат ясни приходите, постъпили в общинската хазна от новото платено паркиране в града. Припомняме ви, че местната власт взе решение от до година зелената зона в морския град да се разраства още към жилищната част на комплекс Лазур. Живущите в този район, които попадат в обхвата на зоната, ще могат да си закупят стикери за паркиране. Остава обаче проблемът с тези бургазлии, които работят на територията на зелената част на града. Междувременно синята зона в Бургас е в сила, паркирането е платено от 9 до 19 часа в работни дни.